Здравейте! До полунощ валежите навсякъде ще спрат. Силата на вятъра очакваме да отслабне, с изключение на поривите в Дунавската равнина. А така изглеждаше залеза на Ямбол. Тази красива снимка ни изпрати нашия зрител Калоян Михов. Утре жълт код засилен и бурен вятър важи само в тези 6 области от Североизточна България. Там скоростта му може да достига 50-90 км в час. А максималните температури в страната ще бъдат малко по-ниски от днес, между 10 и 15 градуса, в столицата около 10. Напомня, че до обед над нашето северно-черноморско крайбрежие вятърът ще е силен и бурен. Заради него морското вълнение се повиши до 3-4 бала, а максималните температури ще са между 14 и 17 градуса в неделя. Утре в планините прогнозата е за силен вятър и разкъсана облачност. След обед тя ще се увеличи първо над Западна България, а при вечер от югозапад се задават дъждове. На височина над 1800 метра валежи от дъжд и сняг. Максималните температури утре в планините между 1 и 7 градуса. През следващата седмица се подгответе за предимно облачно време с валежи. В понеделник ще вали на много места в Югоизточна България. Във вторник повишение на температурите и минимална вероятност за валежи. Към сряда дъждове от северо-запад на юго-исток. А в четвъртък повече слънчеви часове. Към края на следващата седмица увеличение на облачността и валежи от северо-запад. След малко започват BTV новините. Останете с нас!